somebody want told me. А! Мак, чему Петерска? Боже. Арива, я хочу покрыть. Так, ты мне так гордишься. Да ты дупчоп. Я с тысячки. А чакай. Да, тысячки смитук. Собак гетлев дыхает. We'll get out of the map, man. Everyone explode. Press, you have to pay respects. Ты что умираем? Fuck off. Просто на? Коль дальше пивот? Wasn't it you? No. Who was? Ты арпеджили на полную? Не, ты са босс на взградата. Боже, you're gonna die, mate. That's boring, man. Come on, sure. Защо да е boring? They don't do shit. Нали ти казах, че взех какво тропнаха, бе, тъпа ли си? Миро, Миро, ела при мен и бързо. Боже, сега ще умре, ела да гледаш, боже, как ще умреш. Аз не знам ти къде си. Добре, телепротири са при мен и просто, дей. Добре, дей, дей го, боже. А не готова, Фенер. Ти трябва без това. Аре, давай. Бягай! Бягай, бошка! Не, това ми е то бодърс! А, това е гигантското... Умря ли, боже? Не, стипи ми дърпикс. А, я се умрях. I'm here, my dudes. Миро, умря ли, е? Не, стипи ми, мей. Чакай. Просто... Миро, чули поки за боже? Дръстан, ти пък един-къдин кълхи измей. Дес? Аз ме казах да бъде преди малко май, нали, като почне да къмваш, почне да крещи от моята такова. Come on, сам, Deus! Ето и има на бил да смегва, нали? Бошка, what is... Тук има някакви хора гъби, майна. Хора гъби. Някакви трупове на човек гъба. Човек гъба. Гъби с крака и ръце. The fuck is that? Бир за се факин шок. Бъде си гъбилите хора, Мирка. Боба Фет или има да гъба киндъл. Боба Фет, дари с гъбини хора хир. Миро, what the fuck is a гъба човек? People that are gonna be there have had the name. You fucking idiot, man. What the fuck do you mean you don't know what's gonna be there? They're fucking walking around amongst us, man. And you don't even realize it. What's my friend? Kick. Flair. Ще ги съм падал през картата, просто чуя. Не, не! Бягай! Ааа! Бърди, че мята камъни, бе! Боже, бе, камъни, майките ти дима! Бърди, че мята камъни, бе! Виждам, че мята камъни, майно! Миро, прес телепортира, ма че мята камъни. Бро, иду нау! Прес и ти прифа... Оооо! Най стенка, към панцир! Аз телепортирах, бърди! Бро, бягай от там! О, шит, лета 100% най стенка. Ива ми стресмал зомби. You're so cute. Let's just go get the car, my new fucking. Боже, пропаднах ли през картата? Миро? Чеги се, чеги се. Как го най-вляво? Добре. Literally just follow the road. Yes. So just forward then. Yes. Hello, my friends, it is the moment. You need to stop, like, probably in Milwaukee to recharge them. I need to get something to drink as well. Deja vu. What the fuck happened to the car? What the fuck, man? No, Miro не босс на майна. Speeding. Па, дойде полицията, майна, че. Everyone act cool. Hold up. Am I being detained? What's that? Nothing personal. Ба, негра излез на мен! Негра излез на мен! Ай, джай, джай, да ходим!
Такой, боже горе, что вы... Из Каракова, знаешь, такой я говорю, в Караков полицейского. Боже, блядь, да. Бошку когда си? Гуфармат. Шум някакъв много огромен енджин, майко мило, ще ме сгазиш, бе. Скажи го. Викам, че съм някакъв огромен енджин майн и бъде такъв дежаво. Нека само като смениш мапа да ги взеку на пръв. Не може да... Да ти беш, бе? Не ти беш, бе? Що шо време, не сте се... Ще бъде плаква. Няма казах, ти шо... Бах ти питава майн. Защо е майн? Къвто офрод се блъскаш с колите, бе. Wait, I can't, I'm falling through the map. What? What's going on? What is a zombie? Грозно. Топа с кого го убие? С катаната ли го убие? Yeah. Yeah. He was a skater boy, she said see a later boy. Oh!